Сега, пазете се, котенца! Време е да пробваме! Автоматичните панталони! Ха-ха! Работят! Ха-ха! Едно плодово смути, моля! Не, не, това е мое! Долу, котенце! Охо! Какво става? Какво е това в царевицата ми? Помощ! Панталоните ми са извън контрол! Кмет Хъмдингър? Панталони? Изглежда сякаш е в някаква странна беда. Ще се обадя на Пес Патрул. Панталоните ми не могат да спрат! Скай, следвай кмета! Няма да го изпусна от поглед! Виждам лъскавите му метални панталони! Метални? Аз имам идея! Рабо, с електромагнитите спри бягащия кмет! Няма проблем! Помогнете ми! Райде, кмет Хъмдингър отива право към една скала! Помогнете! Помогнете ми, пада! Помощ! Отворете очи, кмете! Държа ви! А? О, измъкни ме от панталоните! О-о! А! О! Добре ли сте, кмет Хъмдингър? Да! Благодаря, че ме спасихте от тези ужасни панталони! Щом те излязат извън контрол, излайте за помощ! Проверете в програмата за целите епизоди.